Две, естествено, продължение на Вия България 1. Сградата стартира миналата година по това време и вече имаме 90% от апартаментите продадени. В момента сграда 1 е предак 14. Сграда 2 ще бъде още по-прекрасна, тъй като тя ще се извисява на 15 етажа. Двете сгради така се проектират, че да не пречат една на друга, само два апартамента ще бъдат блокирани от сграда 1 и то частично като гледка. Гледките, които се откриват, аз мога да ви поканя и на самия обект, на 10-11 етаж вече можем, имаме достъп да се качим, така че може да се види колко прекрасни са гледките и към Витоша, и към София. Изключителен простор се открива от апартаментите. Сградата има 75 апартамента, които са двустайни, тристайни, четиристайни и пентхаус, който е на последния етаж, с изключително красива фасада, която е от стъклофиброцимент, окачена фасада и френски прозорци, които допълват чувството за простор. Тя се намира точно под детелината на околовръстен път и булевард България, който е емблематичен за нашия град, малко над бизнес център Вертиго. Това е един изключително ориентиран бизнес район. Много от нашите клиенти осъзнават инвестиционния потенциал на проекта и закупиха жилища, доста функционални малки апартаменти с цел отдаване под наем. Като нашите прогнози са, че наемите там ще носят между 5 и 7% на годишна база възвръщаемост. В близост е МОЛ България, около 600 метра, също така банки, хипермаркети и отсреща има два хубави ресторанта. Общо взето районът е известен с това, че е в близост до планината Витоша и в същото време много бързо се стига и до центъра на София. Трамвай 7, 10 минути е от МОЛ България до центъра, до 5-те кюшета. Тук интересното е, че зад двете сгради има част от парцела, ще бъде проектиран общински парк, който инвеститорите в тази връзка даряват част от парцела. Затова сградата е малко по-тясна и малко по-висока, за да може да се осигури зелено пространство около нея, нещо, което напоследък повечето сериозни инвеститори вече мислят за това как да облагородят градската среда и да ни дадат така повечко кислород. Освен това, аз тук искам да отбележа, че специално за двете сгради ще бъде изградено локално платно, което е много важно. Ще си има достъп до двете сгради. Около сграда 2 ще има и достатъчно и външни, и вътрешни паркоместа. За големите апартаменти дори са предвидени по две паркоместа в подземен гараж. Както казах вече, фасадата е много впечатляваща. Двете сгради са дело на млад архитект, който така има амбицията да се наложи, архитект Мартин Мичев, който е заложил на изчистени линии, на много елегантност в проекта, на голямо остъкляване. Долу офисите и партерно ниво на сграда 2 са с височина 4 метра, а в сграда 1 магазина ни е с височина 5,80, той остана от бизнес площите. Залага се на изключително висок клас материали. Тук ще имаме алуминиева дограма с прекъснат термомост, с и троен стъклопакет, като отваряемостта все още може да бъде
така, съобразена с изискванията на клиентите, тъй като в момента се избира дограмата за сграда 1 и за сграда 2. В сграда 1, както казах, 90% от жилищата и обектите са продадени. В сграда 2, която от 3 месеца е на пазара, имаме почти 50% продадени апартаменти. Казах вече за паркирането, че е осигурено на подземни паркоместа и външни такива. Общите части също ще бъдат доста луксозни. На това много държат инвеститорите, тъй като искат сградата да изглежда наистина по един доста модерен начин. Фойето в сграда 1 е с височина 5,80, в сграда 2 – 4 метра. Както казах, сградата е изключително емблематична за мястото си. Тя ще е нещото, което ще се вижда прекрасно, тъй като е последната сграда в високата точка на булевард България. Изключително много хора вече така проявиха интерес и резервираха апартаменти в нея и осъзнават добри инвестиционен потенциал. За всички вас, които днес сте тук, инвеститора ни също е подготвил отстъпка, която е 1% от цената без ДДС. Имаме и гъвкави схеми на плащане, въпреки че това, което тук е изписано, е стандартна. Можем да бъдем и гъвкави, така че ако имате някакви конкретни въпроси, конкретни изисквания, можем да ги обсъдим малко по-късно.